махване на агитационните плакати в София, разлепени по време на изборите. По закон трябваше да бъдат събрани от партиите, коалициите и инициативните комитети 3 дни след края на вота. Акцията стартира от площад Славейков. Младежите започнаха да стържат плакатите от стълбовете и да ги събират в чували, които по-късно ще изхвърлят в контейнери за разделно събиране на отпадъците. По този начин да покажем не само на хората, които са участвали в изборите, и на населението на София, че не само управата е длъжна да се грижи за чистотата на нашия град, а и ние самите можем да помогнем с нещо. Тук нямаше предизборни плакати. Ами нямаше, защото отгоре бяха залепени други рекламни плакати вече, но долу слоевете си стоят. Ако ги разтърсиме, ще намерим на всички партии. Въпреки че на площад Славейков предизборните плакати не се виждат, в София има много места, където все още има купища агитационни материали. В този район не съм виждала. Радвам се, че младежите са започнали да ги чистят. Би трябвало някой да подеме тая инициатива. София. Много ме дразнат и аз лично, може да проверите, на Младост 4 на почта съм ги махнала. Аз лично. Защо трябва само да ме дразни плакат? Мен ме дразни по принцип всичко. Защо само трябва да се хващаме за плакатите? Колко мезера има, не се чисти, а ние се дразним от плакатите. Нека който ги спонсорирате да се чистят. За BTV новините, Богомил Грозев.